Здравейте, възлюбени светии! Бъдете благословени в мощното име на нашия Господ Исус Христос, който остави царството си и дойде на тази земя, за да създаде мир, да премахне всяка една болест, да премахне всяко едно беззаконие и всяко едно проклятие. Нека да бъдете насърчени, изпълнени, препълнени със Святия Дух, защото малко време остана, което ние сме на тази земя и живееме в своите си мисли, в своето кратко мислене, което не знаеме какво правим, когато Исус го няма до нас. Не знаеме на къде да поемеме, когато Исус го няма до нас. Затова аз моля моят Бог да бъде върху вас, върху вашите семейства, да бъдете докоснати и препълнени. Очаквайте едно велико свидетелство скоро.